Може. Може? Да. Тихо. Ако обичате тихо вода упражнения. Ало? Чакай, че нещо... Виждаш ли ме? Виждаш ли ме? Чуваш ли ме? Не. Микрофона ми работи. Ready? Значи... По-надолу камерата, защото те виждам от тук. Да. Значи без спиране, нали? Разбрахме се. Правиме без спиране. Пускам таймера и музика. Тишина, моля. Така сега. Чувате? Така. Лягай. 30 секунди всичко. Така. Готови? Поемите. Залепи гърба. Краката горе. И напред. Хоп. Напред. Не нагоре, а напред. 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 Все едно буташ нещо пред тебе. Към цената. Още 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Сменяме. Взъваш единия крак и противоположната ръка към него, колко нагоре. Настрани, нагоре. Не вдишай. И във въздуха високо да дигни във въздуха. Прав. Настрани, нагоре. Вдишай. 5 секунди. 3, 2, 1. Сменя с другия. Изпълваш другия. Настрани. Напред. Да. Още 15 секунди. 11, 10, 8. Изпълни. Не спирай. Не спирай. Сменяй. Двата крака. Заедно с главата, събираш ръката и главата и буташ назад. А така, давай диги повече раменете. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Сега прави краката, раменете горе. Краката прави, надолу краката. Дигаш краката, назад ръцете. Дигаш ръцете, стоиш с краката надолу. Дигаш краката, назад ръцете. Ръце, надолу крака, крака нагоре, назад ръце. Я да видя. Дигаш крака, дигаш краката, назад ръцете. Чакай. Чакай, издрям на пауза да видя какво правиш. Давай.
Дигай краката. Така, ръцете назад, ръцете нагоре, дай, дръж, краката надолу. Само краката надолу, дръж ръцете. Така, дигни краката, дигни. Сега пусни ръцете назад. Така, стой краката горе, дигни ръцете. Давай. Айде, почвам другото. Внимавай сега. Чакай, че почнаха секундите. Стой. Така. Сега. Краката държиш долу. Държиш. Само холд. Такова. Държиш. 15. 13. 10. Дръж. Дишай. 5. 4. 3. Дръж. 2. 1. Краката горе. И само дигаш ръцете. Назад. Горе. Я да видам. Така. Не напред, ама горе. Долу и нагоре. Издишаш. Само 10 секунди още. Вижте, какво разминава. Фигри за качи. Викай. Сега, пускаш краката като ножица. Ако искаш си дръж главата, ако искаш си пусни ръцете, пускаш краката на ножица. Тичаш. Изправи краката, изправи ги. Прави. Само 12, 11, 10, 9, може по-бързо. 6, 7, 8, давай. Не така. Прави крака. Ножица. Стоп. Така, сега, прави краката, сгъваш, коляното прав, сгъваш, прав, държиш рамената горе, сгъваш коляно, прав. Ама не направо, не така, а по тъгъл. 45 градуса. Давай, че изгубват ръцете. Само сгъваш колената на малко пълни по тъгъл. По тъгъл. Още 3 секунди, защото не го правиш добре. И другите са в тези. И държиш рамената горе. Рамената горе. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Сега. Дигаш и надолу бавно, дигаш нагоре. Надолу, дигаш нагоре малко да ти почина кръвта и главата. Нагоре. Ама изпълни така хубаво краката и виж с контрол, а не просто да ги махаш и да ги отпускаш на земя. Нищо ако да нямаме за други. Дигаш с контрол и надолу, понеже падат лесно, пускаш с контрол. Държиш. 4, 3, 2, 1. Чакай само да уточна, чакай. Значи, затова, като имаме такива упражнения с краката, е важно не просто е така, нали, да ги махнеш и да ги пуснеш, обяснявам за всички, и така, нали. Не, ти държиш през цялото време, тук държиш и пускаш, държиш и не ги опираш до земята. Дигаш и издишаш. И държиш през цялото време и тук трябва да се усеща напрежение. Така, сега, чакай, че почнаха секундите. Малко посипна. Значи, дъваш крака, единия, и дигаш дупето така с другия. Хоп, гънаш единия, дигаш дупето, пусни главата, дигай. Дигай дупето. Само 10 секунди. Единия крак гънат, само другия дигаш дупето. 3, 2, 1. Държиш и сега само с главата. Дигаш назад. Дигаш 20 секунди. Може! Дай! 9,
3, 2, 1. Смяна. Сега пак дигаш, другия сменяш. Дигаш, надолу. Дигаш, още 20 секунди. Дигай, докато да видя под земята. Над земята. Единият крак за другия. Дигай докато надолу. Само 6 секунди. 5. Давай, смотри. И звъни колкото. Стоп. Дръж го въздуха. Главата дигаш. Надолу. Не спирам се. Стоп. Давай. Моли 15. 11. Още. 8. Дръж 7. Я да видя 6. Дръж кръпи изправен. Ниско долу дръж. Ниско долу дръж във въздуха. Дръж по напрежението. Да си някъде. Така, звезда във въздуха, всичко. Противоположен крак, противоположна ръка се среща, обаче си разкрачен. Звезда. Това е много кратко. Сега. 30 секундата. Така. Сега. Айде. 10 секунди. Да дойде таймера. Приготви се сега. Събираш кръга и ръце назад. Събираш, лягаш назад и опъваш. Събираш назад и опъваш. Само 18. 16. 10. Събирай. Изправени кръга. Едновременно. Дигаш. Още една. Край. Сега. Държиш във въздуха. Това е много гадно. Държиш. И дигаш така нагоре там. Ако не можеш, и правите там на такива тънки. Който може да се прикрива време на време стигнати за време. Или само така. Опитвай се стигнати. 3, 2, 1. Сега. Айде малко планк. Чакай да намаля музиката. Обърни се на планк. 40 секунди, не 30. Давай това, дръж. Дръж бързо, текат секундите. Дръж, коремата отни навътре. 3 секунди, дръж. 25, 24, 23, 22, 21, 20. Дръж. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, дръж, глътни корема, глътни, 5, 4, 3, 2, 1, разпъни. Яко. Разпъни хубаво.
Днеска много яко. Утре малко по-лесни или... Да.